Лабораторията за научно-приложни изследвания към Висшето училище по икономика, по застраховане и финанси, прощавайте, ВУЗ ФЛАП, организира кръгла маса на тема «Нова икономическа криза в България. Кога и защо?». В дискусията взеха участие водещи икономисти, финансови експерти и анализатори, представители на държавните институции, бизнеса, академичните и научните среди. Любомир Дацов, финансист и бивш заместник министър на финансите на България, бе един от панелистите. Той изрази мнение, че всякакви прогнози за ускорен растеж на българската икономика през следващата година са несъстоятелни. Според него, през 2019 страната ни няма да изпадне в икономическа криза, но през 2020 е възможно да има отрицателен растеж. Да видим повече в част от интервюто на нашата колежка Хюлия Айвас. Според мен за сега това, което се вижда, си е чиста криза икономическа на цикъла. Всеки знае или би трябвало да знае теорията за цикличността в икономиката. Колкото и правителствата да разработват инструменти, да се опитват да изглаждат този икономически цикъл, в края на краищата има си едни закономерности, които са си закони в края на краищата. Така функционира просто икономиката и природата. И на тази база през няколко години има растеж, има и спад. Ако погледнем статистиката годините назад, ще видим, че средно такава криза се случва или средният период по-скоро на периода на растеж е около 7-8 години. Като си има предвид, че 2010-2011 година се върнахме отново в посока на растеж след 2008 година, би трябвало тези 7-8 години да свършват в периода 2019-2020 за повечето от страни. Така че забавянето на икономиките, следствие на утилизиране, нужда на ресурсите, нужда от промяна на политиките, структурите и така нататък, си е нещо естествено и то си идва в момента. Доставим, че всъщност като че ли повечето очакваха това нещо да се случи 2020-2021 година, но като цяло някои политически действия на големи държави, включително на Съединените американски щати, направиха света доста по-волатилен и по-оплашиха много от инвеститорите и накараха много от икономиките и да като цяло да пресмислят модела на поведението си. Може да си каже, че видимо забавяне на икономиките има, а всякакви такива предсказания за България, че виждаш ли през следващата година, ние ще се ускорим и ще бъдем белия или черен лебед на Европа, различни от другите, просто според мен са несъстоятелни. Едва ли през тази година ние ще изпаднем в криза, по-скоро ще си бъдем доста над 2% икономически растеж, макар че до сега никой не е предвидил промяната на посоката на растежа и когато се нещо такова се случи, нали спада се получава изведнъж много рязко забавянето. Просто за 3 или 4 месеца това нещо се случва и икономиката обръща тотално тренда. Но поне това, което се вижда, може би поради това, че като цяло бяха по-ниски дисбалансите в икономиката, чак отрицателни спадове, специално за 2019 година не очаквам, но за 2020 година, от гледна точка на това, което се случва в света, може и да имаме отрицателен растеж или близък растеж до нулата. Но всъщност ние трябва да сме подготвени за това нещо, то не е нещо, което се случва. Как може да се подготвим за една потенциална криза? Ами, това ние как може да се подготвим е... Няма отговор на този въпрос, в смисъл, че това ние е сбор от различни играчи, като почнем от предприемачите, да се стигне поведението на гражданите, правителството е отделен играч с отделни свои правила и изисквания като него, но като цяло в края на краищата, макар че това като цяло запак задълбочава допълнително кризата, трябва да бъдем по-предпазливи и много внимателно да преразгледаме финансовите си планове за бъдеще. Така че пък ако погледнете много хора точно в кризата се опитват да играят ва-банк и печелят значително от това. Но като цяло, особено правителството и хората, би ги посъветвал да бъдат доста по-внимателни и да, ако не са създали вече буфери, да започнат макар и минимални буфери да
създават и да не правят необмислени постъпки, за които ще съжаляват в последствие. Григор Димитров, който е главният директор осигурителни отношения в Българска стопанска камара, също споделя мнението, че икономическият цикъл на подем е завършил и предстоят етапи на деформации в сегашното развитие на икономиката. Още подробности от колежката ни Юлия Айвас. Ние сме малка държава. Изключително отворена икономика. И ако в развитите страни започне или има наченки на криза, тя няма да ни отмине. Другия въпрос е, какви ще бъдат формата на проявление на тази криза. Дали, очевидно няма да бъде същата като 2007-2008 година. И друго, ние дали о време взимаме необходимите мерки, създаване на буфери и други, за да може очевидно да намалим риска от появата на криза. Но така или иначе, данните, които показват, че ще имаме цикъл е завършил на подем и ние ще имаме, не мога да кажа дали е криза, дали е спад, но ще имаме деформации в сегашното развитие. Няма да бъде постъпателно на високо.